са въвлечени в игра, която ги кара да рисуват китове с браснарски нощчета върху ръцете си, да изпълняват опасни предизвикателства, да ги снимат и да качват снимките в мрежата. Тази психоза стигна и до българския родител. Експертите по безопасен интернет от дни следят и анализират виртуалните тревоги и виждат търговски мотив. Това е машина за печалба на базата на предизвикване паника и страхове у хората и най-вече у родителите. Няма никакви официални данни за деца, които са посегнали на живота си, след като са станали част от групата. Това е и причината, според експертите, хаштаговете на уж опасното приключение да се менят непрекъснато, за да генерират все повече посещения. В интернет се появи и клип, който има претенцията да бъде нещо като социална кампания срещу зловещата игра. Превенция срещу нещо, което го няма. Но това е част от черния пиар. Дори и да не съществува синия кит, истерията, която плува в океана от информация, свързана с тази новина, вече е повод за притеснение. Александър Ненов е автор на книги за опасностите в интернет. Според него властите трябва да са бдителни. Когато става дума за това, че извънземните идват, това е забавно. Но когато става дума за подобен тип действия, ние разпространяваме модел, който е доста сериозен психологически модел за влияние и тормоз над хора, които са млади, тинейджери. Целта е първо контрол върху интернет. Втората цел е всъщност печалба от реклами, кликове. Това е един вид пирамида. Допълнителни приходи при такъв тип панически маркетинг носят и компютърните вируси, които се разпространяват. И така експертите съветват как да не се хващаме на фалшиви новини. Ето няколко съвети. Вгледайте се добре в домените. Ако даден адрес завършва на com.co, например, най-вероятно става въпрос за фалшив адрес. Търсете знаци за ниско качество, като правопис или като снимки с провокативно съдържание. Потърсете секцията за нас и ако подобна секция не съществува, няма обратен контакт или кой стои зад сайта, също имате повод за съмнение в достоверността на информацията. Официалният източник също е нещо, което трябва да говори доколко една новина е вярна или не. И на последно място, но не е по значение, какви емоции поражда новината у вас. Така ни съветват експертите да разсъждаваме, защото ако панически страх е емоцията, която